Така че насърчавам ви, не гледайте на Божия глас като нещо малко и дребно. Много пъти ще ви струва всичко. Много пъти ще ви струва това да се унижавате. Но трябва да знаете, че докато Той се издига, а ти дали си унижаван, това няма значение. Важното Бог да бъде издигнат в твоя живот. Бог да бъде поставено като знаме на победа. Амин. Така че по същия начин с това слово аз искам да го предам, а на вас, моля ви си, отворете сърцата си, умовете си. Ако само си отворите сърцата, има много страхотни тук неща, ще ви бъде като това слово не е сега нещо най-много да знаете какво, но то е много основополагащо. Как да отбегнеш от това нещо, да не губиш гласа на Бога, да не губиш Неговия глас, да не губиш гласа на Святия Дух. Така че ако го вземеш тия стъпки, ги приложиш в живота си, вярвам, че ще си благословен. Нека наведеме главите си, нека се молиме. Небесен Татко, благодаря ти за тази чест и привилегия да бъда изправен пред моите брати и сестри и да говоря Твоето слово. Сега те моля, Господи, помажи устата ми, изкарай това, което Ти си вложил в сърцето ми. Нека да бъде семе посято в правилната почва и да даде плод за Тебе, Господи. Благодаря Ти, че това слово ще остане дълго отпечатано в нашите сърца заради Тебе, заради Твоята воля. Да кажем заедно Амин. Амин. Халелуя. Искам да ви чуя. Много сте заспали. Така, спри тази музика. Явно така. Много сте заспали. Искам да знам, че сте тук. Може да видя вашето Амин. Халелуя. Слава на Господа. Халелуя. Амин. Слава на Бога. Подбутни така някой до себе си, събуди го, кажи му спящи, стани, айде, кажи му така, спящи, стани, не е време за сън, не може да спиш преди да си ял, преди да вземеш от Божието Слово, не може да спиш, събуди се, халелуя, някои са изморени, Боже Господи, толкова сте изморени, той аз съм, нали не забравяйте, че аз съм човек. Халелуя! Трябва да играете за Божието царство, не само на сватбата. Халелуя! Бог остава добър Бог. През цялото време. Халелуя! Събудете се малко. Слава на Тебе, Господи. Благодаря Ти, че Ти ми дава сили, Господи, също. Някой казват така, заспали. Халелуя! Също пресията на Сатана в името на Исус. Нямаш власт. Кажи Сатано. Айде по-сериозно. Кажи Сатано. Нямаш власт да затваряш сърцето ми, да не бъде посято Божието Слово. Сега изповядва. Аз отварям сърцето си, отварям ушите си и приемам това, което Бог има за мен. В името на Исус да бъде. Окей. 7 признака, че показва в живота ти, че блокираш Святия Дух. 7 признака, че блокираш Святия Дух в твоя живот. 7 признака, които показват, че блокираш или спираш движението на Святия Дух в твоя живот. Ще повторя, да знам, че сте сигурни, че сте чули. 7 признака, които показват, че спираш движението или блокираш силата на Святия Дух в твоя живот. На първо място, ти си прекалено заед. Има много шум около теб. Твърде голям шум има около теб. И знаете ли, в днешно време това е много актуално. Брат, много съм заед, много съм изморен, с много неща се занимавам. 3-та работа, 2-та работа, 5-та работа, много шум има около мен, много хора, много сметки, всеки иска нещо, всеки ме дърпа за нещо. Айде, говори ли на някой? Или само аз минавам такова нещо? Или само аз съм минал? Тази сметка, това ме чака, третото ме чака. И постоянно сякаш
графикът ти е претоварен. Или толкова сме взели от културата на тук Германия и се казваме, нали, термин имам за това, термин имам за това, термин имам за другото. Моят въпрос е, скъпи братко, сестро, чуй ме сега много внимателно. Кога си направил специален термин, специална среща, да очакваш, да подготвиш атмосфера за Святия Дух? Кога за последно си направил този термин да чакаш Святия Дух? Да отделиш това време. Както отделяш време за всичко. Ще отидеш на работа по 100 часа. Ще отидеш там, където трябва и децата, и училище, и термин там, и всичко останало. И главата ти хаос. Знаете ли пример, който казва, абе да не сме като тия коне, които обикалят, само тичат и накрая като се върнат, не са направили нищо. Но да сме прегнати правилно в посоката, която Бог има за нас. Може да тичаш, може да си уморен, но като се обърнеш, да видиш, аз тичам, аз правя каквото правя, но всичко го правя с Господа. Бог не е на страна от моя живот. Неговия глас не е отдалечен от мен. Така че, какъв е първият признак? Ти си прекалено заед, шумът около теб е твърде голям и нямаш време за Бога. Моя въпрос е, кога беше това време насаме? На тайното място, на тихото място, където Той остава там и ти, само ти и Той, да вечеряш с Него. Как вечеряш с Него? Взимаш Словото, отваряш Словото и казваш, Боже, аз чета това Слово, но Святи Душе, ела ти ми откри. Святи Душе, ела ти ми говори. И вярвам, искам да ви прочета нещо в 3 Царе, 19 глава, 12 стих казва така, малко ще чета повече, но дайте ми така време. Халелуя. Така че не забравяй, колкото и шум да има в живота ти, колкото и неща и задачи, премахвай ги, премахвай шума. Ето аз ти давам решението. Какво трябва да направя, пасторе? Бъди дисциплиниран, премахвай шума и не дей да мине твоето време, без да си поне да кажеш, окей, не ме интересува кой ме чака, не ме интересува кой ме се обажда, но аз ще отдам тия 15 минути в Божието присъствие, в Неговия дух. И аз няма да стоя далеч от Неговия глас. Вярваш ли го това с мен? И когато ти се дисциплинираш по този начин, знай, че Святия Дух, Неговия глас няма да ти бъде чуст. И чуйте сега какво казва Словото за шума, за шумотевиците. И след това заметръс огън, но Господ не е в огъня, а след това огъня има полох на тих вятър. Когато Илия чу това, покри лицето си със своя кожух и излезе, застана при входа на пещерата и ето дойде към него гласа и го запита, какво правиш тук? Кога дойде гласа към Илия? Когато той се отдели, когато той каза, окей, не е в този шум, не е в многото говорене на хората, не е в многото задачи, не е в многото тичане, не е в многото борба, ами Неговия глас е тайно, насаме, аз и Той. Така че първи принцип, което блокира Божия глас, Святия Дух в твоя живот е, ти си прекалено заед и шума е много голям около теб. На второ място, ще мина така набързо през тях, на второ място, ти постоянно се оплакваш. Постоянното оплакване, мърморене, то ще далечи от Бога. Постоянното мърморене, то не донася добро в твоя живот. Постоянно негативното влияние не е само негативно настроение за теб, то влияе и върху духовния ти живот. С мен ли си още?
Постоянното оплакване, мърморене, може да го виждаме. Ето Бог извежда своя народ и те са сега в пустинята. Те не спряха да мърморят, не спряха да оплакват. Добре ни беше там, в Египет, защо си ни донесъл тук сега? Да умреме ли? Да направиме ли? От глад ли? Но те не знаят, че Бог има свръхестествено снабдяване за тях. Това ли трябва да преживяваме? Обаче да не забравяме, че Бог остава Бог. За един ден паднаха 23 000 човека. За да се сетят, че мърморенето постоянно, оплакването, роптаенето, това не е Божия характер. Това не е Божия авторитет. Това е нещо, което ще те отделя от Него. Вярвам, че никой не иска това. И слушайте, какво казва Словото в Коринтияни 10:10. Казва: и не се оплаквайте, както някои от тях, поради което бяха погубени от ангела на смъртта. Той говори за тях в пустинята, които се оплакваха, които мърмориха, които роптаяха, които недоволстваха. Дойде ангела на смъртта и ги погуби. Сега аз вярвам, че за нас в днешно време ние говорим за духовната смърт. Виждате ли? Хайде хора, знаете, когато ти си в отчаяние, когато ти си в мърморене, когато ти само недоволстваш, когато ти само се оплакваш, когато всичко и всеки ти е крив, можете ли да бъдете честни с мен? Усещаш ли Святия Дух в това място? Усещаш ли Святия Дух? Усещаш ли Неговата нежна ръка да те хваща и да те води, да ти каже: хайде, синко, с теб съм, се бой. Не, може само да чуеш гласа ти, как този е прав, он е крив, он е така. И какво става? Става смърт. Става духовна смърт. Така че вярвам, аз и ти да не сме от тия, които да мърмориме, които да недоволстваме, които само да се оплакваме, които да сме всеки е виновен, но не и аз. Защо прави така? Аз мога да го направя по друг начин. По-добре. И ти знаеш какво правиш? Сееш вятър, женеш бури. Знаеш какво правиш? Отдалечаваш Господа от тебе. Защото Бог не е Бог, който роптае. Бог не е Бог, който се оплаква. Бог не е Бог, който се мърмори. Бог е Бог, който ни учи, че за всичко имам сила, чрез онзи, който ме подкрепя. Да, долината на мрачната сянка съм, но Неговия дух, Неговото слово, те ще ме изкарат от това място. Аз няма да седя завинаги там. Започни да изповядваш добрата изповед, която донася живот. Добрата изповед, доброто семе, което сее живот. Мога ли да имам вашето халелуя, амин, да го вярваш? Така че започни да бъдеш благодарен. Най-доброто оръжие срещу оплакването, най-доброто оръжие срещу мърморенето, най-доброто оръжие срещу това да си негодуваш срещу брати и сестра ти. Знаете ли какво е? Не казва ли Словото ти, не казва ли Словото така: ако някой те мрази, ако някой ти е направил нещо, ти се моли за него. Какво оръжие ни дава Господ? Колко добър е, милостив е. Някой е против тебе. Моли се за него. Благославяй го. Обичай го. Защо? Защото има Бог, който прощава на тебе всеки ден и те обича и те благославя. Амин. Така че най-доброто оръжие срещу оплакването е да си благодарен. Започни да цениш малките неща. Словото казва да не презираме деня на малките неща. Знаете ли, има една поговорка, която е много силна. Ако я разбереме, може би ще промениме живота си. Какво казва в тази поговорка? Казва се, че малкото камъче обръща, нали? Защо малката благодарност да не може да обърне горчилката, която е в тебе? Да започнеш да кажеш: о Боже, аз виждам милостта ти в цялата ситуация. Аз знам, че ти си добър Бог. Аз знам, че ти си милостив Бог. Да, ама ти не си в моята ситуация.
Всеки носи това, което може да носи. Но докато носиш, не спирай да благодариш на Бога. И знаете ли, днес когато си говориме, какво е вярата? Вярата не е просто думата вяра, а вярата е да приложиш Божията сила в твоята ситуация. Да го кажа ли пак? Вярата не е просто вяра, думичката вяра или вярващ, а вярата означава да прилагаш Божията сила в твоята ситуация и да видиш небесни резултати. Амин. Амин. Халелуя. Окей, на трето място запишете: ти си заобиколен от присмиватели, подигравчи или безверници. Когато се заобикаляш с такива хора, помни, че няма как да чуваш Божия глас. Няма как Святия Дух да е там да те води. Когато ти си заобиколен от присмиватели, от подигравчи, от безверници хора. Не казва ли Словото така? Блажен е онзи човек, който се наслаждава в закона на Господа и събранието на кои? На пресмивателите. На пресмивателите не стои. Тия, които не хващат вяра, тия, които ще се подиграват, тия, които ти примерно казваш: окей, споделяш, аз имам този дълг, но вярвам, че до 1 година Господ ще ми помогне и аз ще се освободя. Да, ама присмивателя оттам говори ми нещо друго. Като те знам къв си, май, Иван е така е, нали? Срещал си такива хора. Неверници. Но Бог не иска да седиме в такова събрание, в такова общение. Защото когато ти седиш в такова общение, няма как вяра да работи в твоя живот. Няма как да има силата на Бог. И виждаме какво направи Исус. Ето го най-добрия пример. Исус, когато отива при дъщерята на Яир да я възкресява, какво направи Исус? Изгони ги. Исус не се занимава. Ако си тук с нас, ще вярваш, ще се молиш. Ако не, напусни. Това направи Исус. И кой остави там? Майката и бащата. Защо? Защото те искаха да видят дъщеря си отново жива. Демек, кой остави там Исус? Вярата. Така си ти в нашия живот. Вярата е твой приятел. Вярата ще те води към Святия Дух. Когато си заобиколен от пресмиватели, от подигравчи, от безверници, запомни, че Божия глас не е там. Не е там. Изгони ги. Не стой там. Но по-добре, да сме възпитани. По-добре ти се отдръпни. Не е нужно да ги гониш. Просто се отдръпни ти. И аз искам да ти кажа, окей, аз няма много да се разширявам от моите записки. Ще се опитвам да ги следвам. Така че само ще отворя една скоба за правилните взаимоотношения тук. Чуй ме, повечето, и ти ще го видиш в твоя живот, повечето от твоите решения и от твоите стъпки, от твоите действия несъзнателно са повлияни от кръга, от приятелството, което те заобикаля. Така че важно ли е кой ти е компанията? Важно ли е кои са ти приятелите? Или примерно имаш приятели, те са с теб на масата, или приятели, които те отдалечават от Бога. Помни ми много добре думите. Сега, колкото и да са ти близки приятели, в момента, който те отдалечават от Бога, повярвай ми, колкото трудно да ти е, не ти трябват. Добре, кои са ми истинските приятели? Тия, които ще те заведат в нозете на Исус. За да получиш изцеление, за да получиш освобождение, за да получиш нов живот. Това е истинските приятели. Приятели, които са готови, както тези 4 приятели, които са били, тези 4 души, които са разбили покрива, направиха път в тълпата,
Не ги интересуваше какво ще им струва. Важното беше техният приятел отново да е жив и здрав. Всеки иска такива приятели, нали? Но сега, моля те, кажи с мен, аз ще съм такъв приятел, който ще заведа хората в нозете на Исус. Това е правилната форма за приятелство. В момента, когато усещаш, че твоята компания, твоите приятели, твоите взаимоотношения те отделят от Исус, от Неговата съдба, защото, виж, имам приятели, които виждат по-добре от теб дъра и помазанието върху тебе. И виждат, че те няма дъра и помазанието. Така че те искат да си техна дружка. Схващате ли какво ви говоря? Май не сте разбрали. Има приятели, които виждат дъра и помазанието в теб. Това, което Бог има за теб, е велико. Но за съжаление, Бог дава. Не за съжаление, но върху тях няма това. Така че, какво правят те? Те те отделят от призива. Отделят те помазанието. Как? Ами, като казват, айде са, не е нужно толкова духовен. Айде са, не е нужно толкова отделен. Айде сега, Бог може без теб. Много са добри, докато си с тях, в тяхното единство, в тяхната нужда. Но истинският приятел е там с теб, подкрепяте в съдбата, която Бог има за теб. Амин. Окей, минаваме на четвърти принцип. Ти приемаш греха като нещо нормално. Четвърти принцип, за да не чуваш Божия глас, е когато приемаш греха за нещо нормално. Когато греха в твоя живот стане нещо обичайно, нещо всекидневно, нещо ежедневно, запомни, че срещата със Святия Дух е много рядка. Няма я. Когато греха завземе живота ти до толкова, че ти вече не се усещаш, че си в грях. И аз сега ще ви покажа един пример в Словото. Помниме, че това много опасно място е да живееш без съвестта на Святия Дух. До толкова да си заобиколен от греха, до толкова всяко противно нещо на Бога да ти стане присъщно на тебе. И ако отвориме сега Словото, ще видиме Самсон направи същото нещо. В Съдии ще отидеме за малко. Чакайте, че аз съм с новия превод и тук объркано са книгите. Халелуя. Взимате ли нещо? Сериозни ли сте в това? Взимате ли нещо? Благословени ли сте? Халелуя. Много сте тихи, кротки, да вярвам, че сте смирени. Халелуя. Сико долора басендекея. Трябва да сменя книгата. И кодолора басендеке 16. Халелуя. Слушайте какво каза сега Словото. Тогава тя рече: филистимците върху тебе, Самсоне. И той се събуди от съня си и каза: ще изляза както друг път и ще се отърся. Но той не знаеше, че Господ беше се оттеглил от него. Но той не знаеше, че Господ беше се оттеглил от него. До толкова компромисите, греха е станал присъства в живота ти, че ти дори не можеш да осъзнаваш, че вече Господ не присъства там. И ето идва ситуацията
Идва трудността и казваш: о, аз ще отида, о, Бог ще помогне, ще направи. И почваш тук духовни мускули да правиш и всичко. Но всъщност той го няма. Той го няма. Неговия глас го няма. Неговото водителство го няма как да излезеш в ситуацията. Защо? Защото греха, компромисите обзеха живота ти. Вярвам да не стигнем и ние така като Самсон, да правим компромис след компромис с Божието помазание. Защо? Ами Самсон, неговия призив беше да бъде назорей, отделен за Божията слава, за Божията цел. Но какво се случи? Той правеше компромис след компромис и изгуби Божието присъствие, изгуби Божия глас. И да не стигнем до там, че да дойде ситуация в нашия живот и тогава да осъзнаеме: Боже, къде си, нямате? Така че на четвърто място, да не приемаме греха като нещо нормално. Какво е решението за това нещо? Побързай да се покаеш. Побързай да се покаеш. На пето място, след малко приключвам, ти си изпълнен с обида и непростителност. Нещо, което ще спира, ще блокира Святия Дух в твоя живот, е обидата и непростителността. Непростителността, знаете какво ни е учил нашия апостол. Това е една чаша отрова, която ти взимаш и пиеш и очакваш врагът ти да се отрови. Очакваш другия да падне, ама ти си поел цялото огорчение. Ти не спираш да пиеш горчилката. Ти не спираш да приемеш всяка една дума. И знаете ли, това е най-голямата сила на Сатана. Да ни държи в огорчение, да ни държи в непростителност, да ни държи в примката на Сатана. Защото това не е нищо, освен една голяма примка, която дявола, колкото време държиш това огорчение, колкото време държиш тази непростителност, дявола повече и повече ще затегне примката около врата ти. Ти няма да можеш да живееш нормално. И знаеш ли какво правиш? Другия човек си живее спокойно, може даже дори хал-хабер да няма за теб. Си живее спокойно, щракам си с пръсти, всичко ми е наред, а ти се трови, братко. Има хора, казват: няма да му простя, докато съм жив. Той не заслужава моята прошка. Тя не заслужава да говоря с нея. Добре, стой си в огорчението. До следващия път, като ти отидеш при Исус и го молиш за прошка и за милост, да не чуеш същите думи. Защото Словото, то не се променя. Словото казва: каквото сее човек, това и ще пожъне. И много интересно тук казваш: Боже, защо това, което правя, не работи? Искам да ме чуете много внимателно тук. Защо това, което прави, не работи? Давам, не се получава. Служа, а без някаква пречка има. Раздавам се, все нещо става. В живота ми, в семейството ми. Искам да ти кажа, и аз ще го прочета този стих в Матей 5 глава, казва много силно нещо, което ние трябва да се научиме да го прилагаме. В Матей 5 глава 23 стих казва така: и тъй като принасяш дара си на олтара, ако там си спомняш, че брат ти има нещо против тебе, остави дарът си на олтара и иди да се помириш с него. Ето го мястото, олтара, Божия дом. Идваш, даваш, сееш в Божието царство. Тук раздаваш се, правиш, но някак си нещата не се получават. Ето го ключа. Прости, помири се. Дай свобода на себе си. Като отхвърляш този товар, отхвърляш това иго, отхвърляш тази непростителност и казваш: Боже, това не е моето нещо.
Аз няма да живея така. Аз няма да ти служа така. Аз няма да ти принасям куца, жертва, недостойна на тебе. Аз прощавам, аз забравям. А Бог знае какво да прави с такива хора. Ти бъди свободен от това нещо. Защото в много домове има молитва, но няма мир. Точно заради това. Защото има години, поколения, непростителност, огорчение. Някои семейства има хваление, поклонение, но някакси горчилката остава там. Казваш, стоя моля се, търся Бога, правя каквото трябва да правя. Но още в сърцето ми не го усещам това. Пълно докосване, пълно пробиване на сухотата, която има в моя живот. Аз ти казвам, 99% това е свързано с непростителност и огорчение. Така че на пето място, причината, която да не можеш да чуеш Божия глас, това е, че си изпълнен с обида и огорчение. На шесто място, твоята среда изтощава твоята вяра. И тук може да се върнем към това, което съм казал вече за приятелството. Важно е с какви хора си заобиколен. Ако ти си момент на нужда, ако ти си в момент, в който ти трябва някой да ти даде вяра, някой да те привдигне. Нали казваме, че желязо остри желязо. Демек, общението с вярващи, моята вяра изоства твоята вяра. Моето свидетелство изоства вярата към теб. Нали така казва Словото? Молете се един за друг, за да оздравеете. Ама в твоята ситуация ти си заобиколен от хора, негодуващи хора, мърморковци, които не можеш да срещнеш вяра в тях, които само ти слагат допълнителен товар, допълнително бреме, което да носиш. Атмосферата, която създаваш, е това, което ще имаш. В атмосферата, която си в ежедневието, твоята среда е място за Святия Дух. Какво си заобиколен в дома ти? Коя е атмосферата, която носиш? Коя е атмосферата, която се движи в твоя дом? Може да пуснете нещо, да. Тази песен за Соломон. Коя е атмосферата в твоя дом? Айде, братко, сестро, замисли се. Коя е атмосферата? Ти искаш Святия Дух, ама ти подготви ли му атмосфера? Какво тече в твоя дом? Тече ли хваление към Бога, поклонение или сериал след сериал, клюки след клюки, интриги след интриги, разпри след разпри? Няма как това да е атмосфера на Святия Дух. Няма как това да е място, където Святия Дух да обитава. Няма как да е място, където Той да ти говори. Много пъти атмосферата, мястото, което създаваме, е насочено само към плътта ни. Само да храниме плътта си, да угаждаме на плътта си, дай ще си гледам това. Нали, не ме разбирате погрешно, но искам да гледате с мен тази картина, да видите колко процента от деня ти, колко часа от деня ти минава това просто да угаждаш на плътта си. Смели сте още? Колко процента от деня ти, колко часа минават от това просто да угаждаш на плътта си? Моля те, замисли се. Ако искаш, не ми отговаря. Но вземи си го за домашно вкъщи. Колко процента часове минават в угаждане на плътя си, на снабдяване само на нуждите си, но не и атмосфера за Святия Дух, но не и място, където Той да обитава, но не и място, където кажеш: Святи Дух, аз ще стоя тук.
И аз няма да направя нищо друго, докато не усещам, че ти се движиш. Докато не усетя, че ти идваш с нова сила и ново помазание. Един от най-великите Божии мъже, генералите, както брат Иван казва, Господ му каза: аз искам ти да си различен Божий човек. Аз искам ти да изцеляваш моите хора. И Святия Дух го предизвика. Той прочита Евангелията няколко пъти в молитва и на колене пред Бога, за да може да се изпълни с вяра това, което Исус Христос е направил. Хора, да прочетеш няколко пъти 4 Евангелия плюс Деянията на апостолите на колене пред Бога. Знаете ли колко време трябва да делиш? За кой говоря? За Орал Робъртс говоря. Той е създателя на първия християнски университет, изцелително служение. Много неща се случиха чрез него. Но той е направил тази атмосфера на Святия Дух. Той отделяше това време за Святия Дух, за да може да чуе Неговия глас. Колко време ти отделяш за Него? Колко време? На 6-то място, твоята среда изтощава вярата, както съм казал. Храни вярата си, не плътта си. И на последно място, на 7-мо място, усилете още малко. Ти вече нямаш глад за Него. Пречка и блокаж на Божия глас. На 7-мо място, последно място съм го оставил, защото ти вече не си гладен за Него, както си бил. Не си жаден за Неговия Дух. Няма е тази жажда вътре в тебе. Няма го този огън, който казва Словото, че като огън пояждаш, който пояжда всичко. Искам да чуеш, Бог изпълва гладните хора. Защо Святия Дух беше излят в горницата, не в храма, където всички очакваха да е в храма? Защо Святия Дух не беше излят в царството, а беше излят върху едни прости рибари на едно просто място? Защо? Жаждата. Жаждата. Бог не гледа твоята титла. Бог не гледа твоята позиция. Бог търси жадни хора. Жадни хора. Жадни. Жадни за Неговия глас. Жадни за Неговия Дух. Жадни за време с Него. Жадни. В очакване. Да имаш очакване за Него. Да не е просто неделя. Да не е сега просто тук пастора ми проповядва, ми говори нещо. Ами да има жажда, сърцето ти да бъде ожилено, да бъде огън, който гори в тебе. За Него, за Неговото докосване, за Неговото преживяване. Не казва ли Словото, ако някой е жаден, да дойде да пие. Ако някой е жаден, ако някой е жаден, ако някой е жаден, останаха ли днешно време, в това последно време, жадни и гладни хора за Него? Или само има високоумстване, много разбиране, много неща, много доктрини, всеки навсякъде? Но не забравяй, че Бог търси жадните. Жадните, които чакат Него, които са в очакване. Както булката чака младоженеца, както църквата
невястата чака младоженеца. Има ли днес такова очакване, както тези 5 разумни и 5 неразумни? Знаете, неразумните просто пропиляха маслото, защото не стояха в очакване. Прави каквото правиш в твоя живот. Работи, учи, създай семейство. Прави всичко, но не спирай да имаш очакване за младоженица. Не спирай да имаш жажда за него. Не спирай да копне сърцето ти, ушите ти, да чуваш неговия глас. Докато чете Словото, едно изречение прочети, но кажи: Святи Душе, говори ми. Говори ми. Нуждая се от Твоята дума. Нуждая се от Тебе. И знаеш ли, докато живееш по този начин, ти си в правилната посока. Докато живееш в този начин, ти ще имаш най-ценния дар, който е оставен от небето тук на земята, и това е Божия дух. Това е нещото, което ще накара Божия дух да бъде излят върху тебе. Жаждата, очакването за Него, да го търсиш Него, да не ти омръзва, да не се изморяваш. Нали така казва в Исаия: уния, които чакат Господа, уния, които се надяват на Господа, уния, които уповават на Бога. Къде е твоето упование днес? Може би ще ударя някой. Някой казва: имам пари за черни дни, каквото да стане, аз съм подсигурен. Някой се надява на мъжа си, на жена си. Някой се надява на високия си интелект. Някой се надява на високата си добре платена работа. Някой казва: наял съм се, напил съм се, създал съм къщи, направих сватби и всичко. Какво толкова да ме очаква? Всичко е суета на суетите и гонене на вятъра. Всичко е суета на суетите и гонене на вятъра, ако не очакваш отново царя да дойде. Ако твоето сърце не е в очакване да преживееш тази среща насаме, на тайно място, аз си моя Бог, аз си Святия Дух, там ти да ми говориш, Боже, ти да ме насърчаваш, ти да ме укрепваш, ти да ме водиш, ти да ме утешаваш. Така да си с такова очакване. Сещали ли се това? Понякога казваме: бе, Святия Дух не се движеше толкова силно. Сякаш по-слабо се движеше. Чувате, сте чували, силно ще чувате. Добре беше, ама Святия Дух беше по-слаб. Нали? Аз сега искам да преобърна това нещо в тебе. Чуй ме и запомни го. Святия Дух никога не е слаб. Святия Дух никога не е слаб. Атмосферата, която ти си подготвя, е слаба. Атмосферата, която ти си направил, не го посреща като цар. Святия Дух не е слаб. Когато има такава служба, където така, не беше толкова така Святия Дух, не се е движил, не беше много силен, някак си очаквах нещо повече, все едно така. Святия Дух никога не е слаб. Атмосферата, която е подготвена, колко е подготвена атмосферата
толкова той ще бъде излят. Амин. Вярвам да си получил голямо откровение за това. Святия Дух, той никога не е слаб. Ако искаш потока отново да се върне в твоя живот, ако искаш отново Неговия глас, ако искаш отново Неговото помазание да го усещаш, първото нещо, което трябва да направиш е да промениш атмосферата. Промени атмосферата от сивота, от това, айде колко часа стана. Промени атмосферата, това го знаеме. Ние това го знаеме. Промени атмосферата от това да си казваш, другата неделя ще се подобриме. Промени тази атмосфера. Святия Дух не е слаб. Ако искаш да се промени потока, движението на Святия Дух върху твоя живот и в дома ти, промени атмосферата. На второ място, премахни шума. Премахни излишните гласове. Много се товариме с много излишни неща. Не казва ли Словото, оставете товара на мен, оставете грижите на мен и елате при мене. Аз ще ви дам утеха, аз ще ви дам мир. А ти приемаш толкова много шумове, толкова много неща, толкова много ангажименти, че Духът на Господа го няма в твоя живот. А какво казва Словото? Там, където Духа, там е свобода. На трето място, махни компромиса. Греха не трябва да е твой съпроводник, твой приятел. Греха трябва да ти е противен. Чуваш ли ме? Греха, компромиса трябва да ти бъде противен. Пази мира си. Непозволяване на непростителност, огорчение, несправедливост, демек, да открадне мирът ти с Господа. Не го позволявай това. Храни духът си. Изпълвай се с Божия дух. Чети Словото с Него. И на последно място, което искам сега всички да направим, искам да се изправим, направи отново място на Святия Дух. Направи отново място на Святия Дух. Може ли да намерите тази песен? Излей духът си върху нас. Излей.